Айде, кажи здрасти. Здрасти. Хайде, пуски се. Направи ли го? Направи го и продължавам да го правя. Това са значенията, имената на пистите и това дали са отворени или не. Дали са обработени също. Тази няма такова. Коя? Тази. Не, я виждам. Тази. Да не паднеш. Да, видях Маркоджик 1. Защото е затворена най-вероятно. Виждам. Кажи чао. Чао.